Здравейте! В днешното предаване ще разкажем няколко неща, едно от които е общото събрание, което мина в събота и решението, което взехме и във връзка с обсъжданията, дебатите по взимането на това решение, нещо много добро излезе като посока на развитие за кооперацията, като тук в началото казвам, че когато сме мислили в началото да създадем тая организация, никога не е мислено в посока, примерно аз, като човек, който съм дал идеята за нея и като действащ председател в момента, да бъда човека, който да определя посоката на кооперацията, а по-скоро е мислено самата организация, членовете вътре в нея, естествено не всички, долу-горе 5% са по-предприемчивите хора. Това генерално и в страната е така, не само в нашата кооперация, но членовете да имат възможност и те да поемат някаква отговорност, да свършат някаква работа и да помогнат да дадат принос за развитието на тая кооперация. Малко по-късно ще обясня какво имам предвид. Но кое е важното от общото събрание в събота? Взехме решение за една доста сериозна покупка. Допълнително ще направим видеа, ще пуснем материали за нея. Това ще стане след като имаме подписан договор за нея, защото и че сме взели решение. Към момента означава, че просто сме взели решение. Дали ще се стигне до тия неща, първо ще изчакаме и тогава ще пуснем информация, няма да бързаме, защото имаме и едно друго такова взето решение, което към момента не се вижда как ще се изпълни и затова не сме говорили за него. Но това, което мога да кажа, че покупката е в левове за 7-цифрена сума. Сега начинът, по който се взе решение е интересен. Повечето кооператори това решение ги притеснява, въпреки че аз съм го предложил, аз съм поел отговорност. Имам план А, за пълно изпълнение на сделката, план Б, ако не успеем на цяло, план С, ако успеем в минимална степен. И пак ще е добре за кооператорите и за всички страни, но нормално има хора, които това ги притеснява. Как го разбрах? Ако сме 50 на кооператора, да кажем 20 от тях не са много ангажирани на база на това, че просто са взели решение да участват някъде, но всеки месец да ходят по общо събрание, да отделят второ общо събрание 4 часа отделихме за него, да отделят такова голямо време, ние имаме това фокуса. Нормално е това. Но примерно от 30 член кооператори, по-активни хора, едва 9 участваха с гласуване. Тоест другите също имаха право на глас, но не се възползваха от това. Аз за мене си го разбирам, като не сме готови за тая сделка, но не искаме да гласуваме с не и затова не участваха. И реално от 9 гласа 6 бяха за, 2 против и 1 въздържал се. Тоест, това ми показва на мен, че решението със сигурност не е взето единодушно, както предните пъти, и има така сериозни притеснения в някои от кооператорите, което пък ме мотивира да направя така, че да направя всичко възможно, за да покажа на хората, че тези техни притеснения са били напразни. Тоест, да покажем и на практика нещо, което може да разшири мисленето, съзнанието на кооператорите, на хората въобще, че дори някои големи неща, за да станат, първо човек трябва да се ангажира да ги направи и после да ги свърши. Например, един мореплавател в миналото, когато е нямало карти, само мисля, че са знаели посоките север, юг, изток, запад, той тръгва на плаване без да знае крайната точка. И всичко това тръгва с решението в началото човека да тръгне.
в дадена посока. Ще видим, времето и резултатите ще покажат. Аз вярвам, че ще се справим с тая задача и се надявам и това да е положително за всички, дори и тези, които по някакъв начин са имали съмнения, да им покажа, че нещата могат да се случват. Това съмнение, най-вероятно в хората, идва и от забавянето, което имаме. Просто не успяваме да стигнем да свършим повечето неща. Ще го обясня така. Имаше една притча в една книга, в която притча един цар дава задача на двамата си сина, който първи построи пирамида, той ще наследи царството. И единият син се впусна в това директно да строи пирамидата и започна да подрежда първия ред камъни на първия етаж, после втория ред значително по-трудно, защото трябва да ги вдига. И минава примерно една година, другия син седнал на чертожната маса, чертай някакви изобретения, почва да се сглавя една машина. Минава втора година, първия син е стигнал вече втори, трети етаж и се движи нагоре, обаче му става все по-трудно и по-трудно. Докато втория син на втората, третата година направи си машината и започва с нея да мести камъните лесно и да сглавя пирамидата. До четвъртата година, примерно, втория син завърши пирамидата, стана цар, а първия син умря, мъчейки се да завърши пирамидата, защото пътя, по който беше тръгнал, беше невъзможен. Няма как да дигнеш тия тежки камъни най-горе на пирамидата сам. Връзката с нашата ситуация е, че ние в момента изграждаме машината, която да произведе крайния резултат. Имаме действително забавяне спрямо дори нашия план, но аз вярвам, че ще го наваксаме. Просто някои неща отнемат доста повече време, отколкото сме планирали. Именно по организацията и създанието на тая машина. Така, за тази покупка по-нататък ще разкажем, но кое беше по-интересното, че по време на това общо събрание, накрая един от кооператорите каза: аз имам 2 пъти по-добра сделка, защото тук става дума за недвижим имот, и която е и за много по-малка сума, т.е. нещо, което би било по-печелившо за кооперацията. И аз му казах направо да подготвя информацията и следващия път да представи неговото решение. Даже днеска трябва да се чуем, да поговорим как да е максимално добре изчистено и да на първо четене да проверим дали е така, защото понякога човек може да вижда нещо по един начин. Също важи и за мен. Затова сме кооперация, да гледаме нещата много хора. И това, което се замислих, е как може това нещо да даде голям тласък на кооперацията. Понеже той си каза, то сега по този начин ние не запълваме ли всички квоти, защото тази сделка е голяма, има друга сделка преди това сключена и броя кооператорите няма ли да са точно достатъчни за тези сделки и да няма повече капацитет за нищо. А това не е вярно. Аз и в предишни предавания казах, че истинската сила на кооперацията ще я видим, когато имаме 300-500 кооператора. И обяснявам как. При наличието на 300-500 кооператора, ако ни излезе някаква много добра сделка, да кажем за 1 милион лева, 500 хиляди евро, да кажем. Ние в рамките само на един месец с кампания между нас да разясним, да седнем, да обсъдим нещата и да вземем решение, ние можем лесно да повдигнем капитала на кооперацията с 1 милион. Защото ако има сделка, която наистина се заслужава, аз в момента казвам на всички кооператори да влязат с минималната сума. Защо? Защото сме в етап, в който на нас не трябва широчина, а не някой да даде 20 хиляди, да сме 20 човека с по 20 хиляди дадени, 400 хиляди събрани. Това е много трудно с такъв тип организация да се свършат повече неща, отколкото ако имаме 400 хиляди капитал от 400 различни човека. Защото бройката дава силата на кооперацията и прави така, че в един момент, когато ние имаме предложение, възможност, оферта, да го кажем, добра сделка, а има такива и все повече ще има такива. Това предстои, гледам
икономиката и обстановката как се развива, това, което ще стане, е, че ние ставаме супер ефективни в това за кратко време да организираме немалък капитал. А това ще ни дава предимство и в преговори, и в въобще сделки, които може да сключим, и ефекта, резултатът за кооператорите от такива последващи сделки ще е огромен. Какво остава, нали, ако сме 1000, 2000, 3000 кооператора? Ами ние ставаме фактор, нали, не само тук в даден регион, ами ако 3000 кооператора вземем решение и наберем 10 милиона капитал в рамките на месец, аз мисля, че това е доста сериозно предимство и от мащаба там вече ще имаме, нали, неща, сделки, с които действително ще се изкарват много пари, нали, за тия, които целта им е парите, и тогава ще има смисъл да говорим за такива финансови печалби, защото сега на 1000 лева какво да коментираме, дали ще е 3 или 5% годишната доходност от наем на имот. Нали, дали ще са 30 или 50 лева, се тая. Нали, в момента, както съм казал и на предишни предавания, по-голямата печалба от това да бъдеш кооператор е да ползваш системата за храни. Аз знам, че примерно тази сделка, за която взехме решение, не е най-печелившата, най-финансово изгодна, но за нея има други предимства, които, нали, когато я представим като информация, ще споделим за тях. Относно това да имат възможност различни кооператори да представят техни възможности, аз това го приветствам на 100% и е много полезно и за самата кооперация, и за хората, които ще го представят, по няколко причини. Първо, сега ще видим да направим и някакви обучения, неща, които да стимулират предприемаческия дух в кооперацията, и ако има действително 5-10% от кооператорите, които да имат идеи, да се опитват нещо да направят, ето на по-миналото общо събрание, тук един от кооператорите предложи той да развие едно стопанство. Просто установихме, че не е момента сега, може би след година или две, ще видим. Но когато има повече предприемачи, кооператори, има правила, по които те да могат да предложат, да ги подкрепим, да гласуваме за тяхното предложение и те да го изпълнят, това би довело до едни експоненциални резултати за кооперацията, защото в момента, ако да кажем само аз давам предложения и аз само съм се ангажирал, да кажем аз и още един-двама човека сме се ангажирали да ги изпълняваме, и въпреки изоставането, нали, ние си знаем, караме се работата, не сме се отчаяли или нещо подобно. Ако има още 5, 10, 20 такива човека, ами аз ще ви кажа, тя кооперацията наистина ще постигне този елемент на много голяма децентрализация, защото ще имаме разпределение на капитала в много различни, разнообразни посоки. И тук това, което трябва да направи кооперацията, нали, с което и аз се ангажирам и с хората, които са по-активни, е да изработим един наистина добър механизъм, който максимално ще подпомогне хората, които да предложат такива решения и да ги изпълнят, и механизъм, който ще направи така, че защитен механизъм, който пък да предпази организацията от различни грешни решения. Едно от нещата, които мисля, че трябва да се направят, е хората, които предлагат дадено нещо, те да поемат отговорност за набирането на капитала и на нужния брой член кооператори и нужния капитал. Не за друго, а защото това би показало тяхната готовност да извършат и задачата. Тоест, давам пример. Някой казва, сега трябва да купим даден имот, защото е много добра сделка и така. Възможно е, приемаме, че това е така. Обаче, ако този човек не положи нужните усилия, за да намери нужния брой кооператори, или дори да положи усилията да намери нужния брой, да стигне до половината, пак показва, че този човек е взел решение, няма да се откаже и ще направи това, което се иска от него. Като пример мога да дам, има едни хора, които много дълго време ми казват, че много голям мащабен бизнес план имат, бизнес ще развият. И сега сме 2026 година, края на март,
Те от 2025 началото ми казват, че на тях им трябват 5000 лева, за да изпълнят този бизнес план. И аз много пъти им казвах, че не е това само, защото ако беше само това, те вече щяха да са ги намерили. И мина 2025 година, минаха 3 месеца от 2026 и те още не могат да ги намерят. А през това време са живяли, те са изхарчили много повече от 5000 лева. Тоест, липсата на желание да се прескочи толкова малка бариера означава, че тези хора въобще не са взели решение да направят това, което казват, че са готови да направят. И може би това ще е един от критериите, който ще ни даде увереност, че човека, който предлага дадено решение, е готов да се изправи пред всички трудности, които са нужни, за да се постигне до добър резултат, за да може, нали, в крайна сметка кооператорите, които са му гласували доверие, да са доволни от крайния резултат. Например, един пример ще да дам, обаче не мога да се седя сега, но друг пример ще дам. Има едни кооператори тук, които имат собствен бизнес. И аз съм сигурен, че ако те могат да си осигурят даден капитал за собствения бизнес, те тази година биха имали успешен сезон. И ако изработим рамката, правна рамка, нали, от чисто юридически, рамката от правила, на база на които ние да можем да ги подпомогнем тях, те дойдат тук, представят тяхното предложение, аз ще ги подкрепя тия хора, защото ги познавам, но и ще ги подкрепя с идеята да сме сигурни, че кооперацията няма да е ощетена или няма да понесе някакъв негатив. Конкретно ще го кажа какво може да се направи. Примерно, имат хора със собствен бизнес, които им трябва капитал някакъв за това лято, защото им е сезона тогава. Ако има правило, в което те да представят това нещо тук, като то няма как кооперацията да им стане съдружник, само с някакъв капитал и да им вземе част от печалбата, но някакви твърда оговорка. Примерно, кооперацията да даде заем на тия хора. Ако те получат този заем и си свършат работата и от свършената работа върнат главницата, върнат и лихвите към кооперацията, кооперацията ще има една добра печалба, защото дори заема да е на 10% лихва годишна, това е много по-добре, отколкото доходността, която може да постигнем през имоти. И за кооператорите е добре. Но да има и правила, спрямо които, примерно, те трябва да намерят, освен гласовете, да съберем нужния брой гласове, които да ги подкрепят, но те трябва да намерят някой, който да гарантира за техния заем. Примерно, казват: Румен, ти ще гарантираш ли? Аз хората ги познавам и поемам гаранция. Правилото, ако е да намерят 3 гаранти за този заем, т.е. кооперацията да е насигурно и каквото и да става, дори те да имат проблем с бизнеса, да не могат други 3 човека да отговарят за техния заем, по този начин тази инвестиция за кооперацията идва много ниско рискова, защото риска е разпределен на много отделни хора. И по този начин кооперацията може да подпомогне нейни членове, които развиват някакъв бизнес, някаква дейност. Сетих се какво ще я казвам преди малко. Когато обсъждахме решението за покупката на дадено стопанство тук, преди да стигнем до гласуване, аз попитах човека, който е негово предложението: готов ли си да го изпълниш, защото тук имахме обсъждане, бяхме поканили Ивайло от Храна от село, въпроси и, нали, в хода на разговора се видя, че ние не сме готови. Но аз все пак го попитах: готов ли си и ще действаш ли да го изпълниш това? Аз съм готов да те подкрепя. Но самият човек каза: рано ние, но ако той беше казал, аз бих го подкрепил, зато че вярвам в това, че хората, ако вземат решение, колкото и да е трудно едно нещо, те ще го изпълнят. Така че по този модел ние можем да подпомогнем развитието на различни бизнеси, начинания на различни кооператори, като то да става по някакъв правилен начин. Какво имам предвид? Ами няма как. Ето, примерно, аз сега тук съм сложил една сауна и някакъв воден атракцион. Това са неща, които могат, инвестицията, парите, които съм вложил в тях, мога да ги изкарам за 1 или 2 години всичките пари. Обаче, когато аз върша цялата работа, няма как да разделя тая печалба
или да я дам на хората, които ми дадат капитала, а пък аз само да съм свършил работа. Зато и аз съм се разработил един начин, по който те да са доволни, т.е. да вземат нещо твърдо оговорено, аз да взема някаква печалба и моята печалба реално идва след 2 години, когато съм си изплатил това. Т.е. първите 2 години аз работя, за да изплатя оборудването и да им върна парите с и тяхната печалба, тяхната лихва. Оттам нататък аз ще се получа печалба след години. По подобен начин кооперацията може да направи различни договорки с различни хора. Общото събрание ще реши дали ще ги подкрепи или не. И ако има правила на база, на които отвътре от кооперацията или външни хора гарантират за това нещо, говорим примерно за някакви заемни средства да се дадат, ние можем много малки бизнеси да ги подпомогнем и те да свършат работа. Ние реално подобно нещо сме направили с сделката с яйцата. Просто човека, който ни дава яйцата и ние му предплатихме определени бройки, с които той да си купи пилета или там кокошки носачки, той просто не е кооператор. Но ние сме направили абсолютно също. Дали сме му пари напред, все едно под формата на заем и той ще ни ги върне просто в яйца. Все едно сме си предплатили яйца. Това е. И този модел, ако почне да се прилага на много места, имаме някакви по-големи сделки и покупки, но малките наистина ще раздвижват икономиката и ще създават условия общо да си вдигаме благосъстоянието. И така да има едно истинско благоденствие за повече хора. Така се казва и нашата кооперация. Мисля, че това исках да кажа основно. Още нещо свързано с доставките. Да, тази седмица ще имаме нова доставка на храни до кооператорите, като този път сме избрали да имаме 2 различни кутии, една с месо, друга без месо, вегетарианска, и да раздаваме само кутиите, като тестваме по този начин дали ще е по-лесно, със сигурност на мен ще ми е по-лесно да имам 2 вида заявки, но да видим дали ще им е удобно и на кооператорите. В движение установяваме кое работи, кое не. В един момент може да направим някакъв хибрид на доставките, т.е. хем предварително готови кутии с определени продукти вътре, но и да добавяме определени неща. Ще го видим. В кампания сме за агнешкото месо. Събираме заявки, като интересното за агнешкото месо е, че снощи говорих с човека, исках да взема едно агнес, което да го закараме в София, там в един ресторант, да се снимат някакви видеа. И той ми каза, цените са с 50 цента нагоре. И аз го питах, добре, ако говорихме да си предплатим някои неща, вика, определени работи и да предплащаш, просто няма как да ни се увеличат. Ето всички знаят цените на горивата какви са, от евро и 20 и няколко цента, сега гледам, има евро и 60 и няколко. Това е 30% ръст на цената на горивото. Всеки може да си представи какво следва от тук нататък, с това, което започнах в началото, че първа ще има много добри и изгодни сделки и организации от подобен тип, широки, с много брой членове и малки суми, които са влязли хора, ще имат голямо предимство. Каква е трудността? Трудността е да организираш толкова голям брой хора и по някакъв начин тази организация да върви с дадено темпо, защото пък когато има повече хора, тогава пък други проблеми се получават, но и ние се учим движение на много неща. Мисля, че ще се справим това. А в крайна сметка кооперацията си е на кооператорите. Те могат да вземат дори и грешни решения, които не са добре за тях. Те си носят отговорност. Това мисля, че за днешното предаване. Има и много неща, които се случват паралелно. Сега очаквайте страница за виното, за член кооператорството. Първо предстои да пуснем реклами и определени неща, които ще ни вдигнат, ще ни повишат ефективността и ще почнем да наваксваме това изоставане на брой кооператорите. Тази седмица мисля, че ще имам малко повече време, в което да отделя за привличането на нови член кооператори и
малко да понаваксаме това изоставане, което и мен ме напряга, макар че знам как ще се навакса, но примерно има хора, които гледат края на трети месец сме, а пък бройката е много малка спрямо това, което първоначално имахме като план. За момента може да се навакса, но минали определено време има неща, които то се казваш точка на пречупване. Не можеш, просто трябва да променим плана генерално. А променим ли плана генерално, няма да се получи това, което в началото сме планирали. Тъй, че близките 2-3 месеца са много ключови в развитието на кооперацията и трябва да натиснем в тая посока. Имаме нужда от хора, които да помагат за различни дейности. Сега първо си пуснем като обява в кооперацията хора в организацията, които могат или като допълнителна работа, или като нещо, с което да се чувстват полезни, да свършат нещо полезно за кооперацията, искат да помогнат, а пък с времето ще се назначим и хора, които да вършат тая работа. Това е за днешното предаване. Надявам се да е било полезно. Ако има хора покрай вас, които подобна информация би им била полезна, може да ме споделите и по този начин тя да достигне до тях. Успешен ден желая на всички!